Мен съм натесал официален документ. Обожавам я тази държава. В момента се намирам на средата на нищо извън остров Пхукет. Намирам се в местността Панг Нга. Не съм сигурен дали го произнасям правилно, много ми е трудно да произнеса две гъта през една буква. Но карахме 3 часа, както виждате на екрана, на майната съм си от остров Пхукет. И тук ще ни се проведат нашите изпити за кола и за мотор. Къде, под средата на нищо, нали? Не е точно средата на нищо, но много интересно местенце с много зеленина. И е много тихо и спокойно. И е много рано сутринта. Тръгнахме 6:30 сутринта, сега е 9:30. 3 часа ни беше пътя, аз спах през цялото време. Тъй като трябваше да имам 25 часа обучение, не съм имал 25 часа обучение, поради факта, че питаха дали имам книжка от Европа и аз казах да. И просто го написах, все едно съм карал 25 часа обучение, защото нали, имам книжка. Но все пак трябва да имам два теста днес. Тест за кола и тест за мотор. Mind that, аз никога през живота ми не съм се учил да карам мотор. Карам мотор откакто съм в Тайланд. Карам всеки ден мотор по много, защото тук само с мотор се движи. И мисля, че в момента ще изкарам книжка за мотопед, мотоциклет. Не знам, мотор, който караме 150 кубика. Не съм сигурен в коя категория трябва да бъде, но най-якото нещо на това цялото е, че ще имам две валидни книжки, което означава, че в Европа аз ще мога да използвам тайландската ми книжка, ако случайно ме спират полицаи. Не в България. В България не мисля, че имам право легално да дам тайландска книжка, ако имам българска книжка. Но ако съм в някоя друга държава, тайландската се води интернационална, а пък европейската не. Колкото и да е странно, тайландската шофьорска книжка има повече сила в Европа, ако си чужденец, колкото европейската в Тайланд. Много е странно, нямам идея защо е така, но никога не пречи. Аз преди известно време гледах едно много интересно видео за това колко е полезно всъщност да имаш повече от едно гражданство и повече от една книжка, защото ако има някои държави, в които ако живееш определено време или инвестираш по 100-150 хиляди долара инвестиция в държавата, може да вземеш още един паспорт, което също е изключително полезно, защото просто можеш да имаш няколко паспорта и няколко книжки, което никога не е лошо. Имаш много повече опции, има някои държави, в които има една държава, не си спомням. Сегодно съм си едно YouTube видео, в което ако инвестираш там 180 хиляди долара да купиш имот в държавата, ти дават паспорт. Този паспорт има повече, доста до повече държави и не ти трябва толкова много визи. Много интересно. Правихме тук, що беше да ми направят тест на очите за цветове. И след това реакции. Тест за реакции, периферно зрение на това. И зависимо от колко ми е бърз реакция, мога да мине или не. Това е част от теста. Това е много странно. В България няма такова. Моята реакция беше да даваш газ, докато не светне червено. Като светне червено, трябва да цъкнеш. Ако е над 75 е лошо, ако е под 75 минаваш се. Много трудно да фърнеш, моето беше на 20. Отидох до поредното и си загубих реда. Взех си първите документи и това, доколкото разбрах, имаме писмен тест, което ще е weird, защото аз не знам на какъв език е. Exam room. Първата част от обучението ми се случи, която беше 4 часа и най-странното е, че абсолютно всичко е на тайландски. 4 часа сме стояли и сме слушали как някакъв полицай говори на тай. И ние сме 80% чужденци в групата в този driving school и никой нищо не разбира. Трябва един час почивка за обяд. Обяда е мисъл храна от тях, няма магазин наоколо. И след това имаме още 2 часа обучение, тест, писмен тест, 50 въпроса, каране на кола и каране на мотор. Интересно. А храната, която ядем е медиокър, с най-добър, което може да е. Почва да потърси някъде магазин около, защото това не си. Между другото, в Бетано все още може да вземете 1500 лева бонус на първият ви депозит. А какво означава това? Ако никога не сте се регистрирали в Бетано, Бетано е казино, може да вземете бонус на първият ви депозит до 1500 лева. Де факто, ако карате в казиното сума от 1 лев до 1500 лева, получавате еквивалентен бонус на същата сума, ако се регистрирате през моят линк в описанието и използвате промокод Fraser при първият ви депозит. Освен този бонус, Бетано ви дават и 150 безплатни врътки, както и възможност да получавате ежедневни бонуси в Бетано, ако се регистрирате през моят линк и използвате промокод Fraser за първият ви депозит. Оферта важеше до края на януари, но все още може да се възползвате и до края на февруари. Това е самия полигон, да, има петли, братле. Иначе това, което винаги съм казал, да питаш не боли. Попитах дали има някакъв наоколо магазин или ресторант, защото храната не струваше, която са ни подготвили безплатно в този driving school. И виждам някакво много готино магазинче, ето тук в ляло, където може би евентуално ще има нещо по-вкусно за яване, което не е отвратително люто. Разликата в цените на тези неща от прямо 7-11 в Пхукет са от земята до небето. Тройно по-евтини са. Това е 12 бати. Това е 20 цента. What?
Това е инсейн, човек. Намерих входа на ресторанта, който е изключително красив. Това е вау! Обожавам Тайланд. Това е най-судурското ресторанче, което съм виждал някога, но около него е вау. Смисля, че дори не съм сигурен как още трябва да го опиша това място. Изключително красиво, спокойно, тихо местенце. Просто искам да направим един appreciation на чилът, в който се намирам. Самото обучение е много мълно. 4 часа сме стояли и сме слушали полицай да говори тай и да ни обяснява неща на тай. Примерно в групата сме 35 човека, от които има 6 тайланци и той говори само на тях. И всички останали стоим и се гледаме и се подхилкваме и той само ни гледа нас как се подхилкваме и ни игнорира. Имаме тест с 50 въпроса и драйвинг тест на кола и на мотор. Про мен е на мотоциклет, не е на мотор, защото видях какво, че има различни категории, което е добре за мен, защото аз не мога да карам мотор така или иначе. А започна да вали. Уникално. Сета не съм направен от захар. Това, което ми е тъпо, че ако няма английска версия на теста, метнал ли съм се с 1200 лева за драйвинг скул, плюс теста, плюс кормуването и всичко останало, плюс приоритетът, който получаваш, си минал драйвинг скул, за да изкарат книжка за една седмица и половина, защото иначе, ако трябваше да го правя през държавата, трябваше да чакам до 15 май, което е мълно. Защото ако не взема теста, какво правя? Това ми се струва мълно. Дано да има английска версия. Но и да взема теста, аз имам нула обучение, защото, нали, е на тай. Добре, че съм шофьор, обаче тук е обърнато движението. Така че трябва да съм много внимателен в това, какво отговарям. Ако започна да вали, супер силно, what the fuck. Мамка му. Не знам какво се случва, но седна човек на барабаните, брат. Нямам идея какво се случва в момента. Обожавам я тази държава. Обожавам я. Днес съм на теза официален документ, by the way. Почваме първо с тестовете ни за мотор, което са ни показаха. Трябва да караме на зигзаг, което това са най-широките зигзаци на света. Трябва да караме по тази линия без да излизаме и трябва да минем през това трасе. Това ни е първият тест с моторчето преди отговорите и въпросите. Аз съм първи. Фално ме викнаха първи, защото съм за два теста. За кола и за мотор. Явно хората, които имаме два теста, минават първи, за да могат да отидат с теста за кола. Което е супер, защото след днес ще мога да си наемам кола. Но явно няма да успея да си наемам големи мотори, само моторбайк, който е нормално. Ще бъде много странно да е така да си извада книжка за голям мотор. Тестът ми отне точно 2 минути да направя едно кръгче на трасе и това беше. Това е най-лесно изкараният ми тест за мотоциклета света. Нямам никаква идея дали в България изобщо има такива. Много се надявам това да не е колата, върху която ще си взимаме тестовете на изпита. Най-вероятно няма да е това да е, но в момента всички стоим и се чудим дали това е колата, защото никой не ни казва нищо на английски. Тогава ми обясниха, че книжката, която взимаме, не е интернационална, а е локална за Азия. Де факто Тайланд, Сингапур, абе всички локални страни. А след една година ще си я подновя и ще стане за 5 години интернационална. Моята виза е 15 месец, така че след една година после се върна. Си оправя книжката и имам 5 години книжка. Изи. Теста с карането става само в колата. Имаш няколко изпитания, каране назад, паркиране и кръгче на няколко къща на полигона. Но нямаш човек вътре в колата, просто си караш самичък и никой не го гледа. Се гледат го само началото и в края. Never mind, ще имаме човек вътре в колата, това, което е карал миналото кола, са правили тест дали работи и сега точно влизам и се оставам нещата. О, паранка! Ще карам за първи път обратно. Yes, yes. It's a small car.
Минахме го без особено затруднения, дори не да твърда никакви. Казаха ми да карам по-бавно, защото съм карал прекалено бързо за студент. И аз казах, че просто мога да карам и те казах, че няма значение, трябва да карам бавно. Карах бавно, перфектно направих абсолютно всичко. Сега остава да вземат 50-те въпроса тест. Сега, за тази теста минаха 50 въпроса на тест. Сега, дали ще го мина теста? Най-вероятно да, защото всичко, което ми питаха е почти също като в България, освен че беше с обърнати ленти. Но не е особено сложно, убеден съм, че ще мина и двата теста. Надявам се да мине и двата теста, защото ще бъде waste of money. Показаха, че имаме един безплатен опит, ако случайно фейл. Защото се прибра вкъщи и е много тихо, защото съм сам. И си ми оставили една бележка, Виктор и Михайла. Благодарим за гостоприемството, машинка. Смело напред. От 2030 година да си станал YouTube милионер и 110 кг релеф. За второто ние ще помогнем. Ти си шива на легенда и са нарисували леген и да. Пъса, това е леген. Беше свитовете така, не го видях, като година беше така. Мишел и Витас. За мен беше голямо удоволствие да ги имам на гости. Изключително много неща научих от тях. Те ми казаха, че изключително много неща са научили от мен. Съм много щастлив, че те бяха първият ми избор за гости. Вторият ми избор ще са трима души на куп. Може да се разберете сами, предполагам, ако успеете да научите. А сега е време малко да остана сам с себе си. И дори имам тема за видео, което е разликата между избирателна самота и това да си самотен, защото аз съм много щастлив сам със себе си и в момента съм взел това решение да направя един допаминов детокс, който аз ще се концентрирам върху бизнесите си, работата си и ежедневието си, за да може да стане една по-добра версия на себе си. Защото е много важно да балансираме забавление с сериозно отношение спрямо живота и целите. Определено през едните дни няма да е толкова забавно, но ще е много продуктивно и това също ме прави много щастлив. Но иначе сега, след целият ден правене на абсолютно нищо, видях, че съм ял само 600 калории. Плюс-минус, защото не знам да вън какво толкова съм ял, че не мога да преценя в ресторанта това пилешко колко е било мазно или не. Но сега ще направя храна, ще тази телефон зарежда и познайте какво. Днес имаме крака. Също имаме долна част. Тренираме! Независимо, че цял ден сме загубили в правене на абсолютно нищо специално, освен че извадихме книжка. Трябва да се тренира. Днес имаме тренировка и нямам търпение да я пръсна. Това, което си направих за предтренировъчно хранене е 86 грама овес, защото нямам повече. 200 грама ананас, като изядох 50 грама извън камера, за това да ждупа малко. И си варя едно яйце, за да имам достатъчно мазнини да ми контролира кръвната захар, както Виктор ме е научил. Хапвам го това, зареждам си телефона и отиваме към Патонг да тренираме. А междувременно, тъй като май днеска не съм го казал, ви казвам да се абонират за канала. Аз ми беше брадата явно ананашето. Се абонират за канала, говорим 300 000 последователи до края на годината. Ако се абонирате, няма да пропускате видеа всеки ден 9:00. Влогове ли сте? Защо дойдох в фитнеса, направих малко разгрявка 10 минути ходене, направих няколко серии RDL. Днес имаме долна част, започваме директно с RDL. Това ни е първото упражнение. Миналия път топ серията ми беше 130 кг за 5 повторения и беше втора серия. Сега направих загрявка 70, после 110, 6 повторения и сега ще пробвам да си бия топ серията, така че пожелайте ми късмет. Не съм сигурен дали без Виктор ще правя перфектна форма, защото той ме поправеше докато тренирам и беше много голяма полза. Но ще се опитам да използвам всичките знания, които ми е дал, така че пожелайте ми успех. 140. Той 40 кг RDL за втори път. Бихме си пиара и ни отнема 5 минути да се приготвя. Сега имаме втората серия, която е бек-офф серия. Между 7 и 10 серии трябва да направя. Между 7 и 10 повторения с 20% по-малко тегло, което е минус 28 кг. Аз съм махнал 25. Трябва да направя 10 повторения с 115. Изи. Сега тях няма да ги снимам, защото няма смисъл повечето на упражнения. Бате, направо се пръскам. Мразех шивания дедлифт, защото не знаех правилната техника и сега се опитам да го правя, възможно да е неусетно. Нямам никакви болки в кръста. И мисля, че никога с видео, никой не ми го обяснява на живо точно така, както Виктор ми го обясни. Просто Виктор е бог, гений.
свърши фитнес. Имаме 30% повишаване на обема, защото все още търсим нашите килограми, но това няма никакво значение. Легенди! Това е свободата. Това е шиварната свобода. Не говоря за фитнес, не говоря. Просто да правиш какво ти пожелаеш, как ти пожелаеш, кога ти пожелаеш. Без да ти наранява живота. Пожелавам и на всеки един от вас това. Не, че е нещо специално, защото съм много далеч от това, което искам да бъда. Но съм и доста напред спрямо това, което съм искал да бъда. Да бъда преди. Съм много радостен и се радвам за себе си. Пожелавам ви да имате това удовлетворение към себе си, което имам аз. В момента просто карах и се наслаждавах на път, исках да спра да ви го кажа това. Обичам ви, обичайте се и вие. И следвайте шибаните си мечти. И живота ви ще стане по-сладък. Гарантирам ви. Пожелавам ви лека нощ, лека вечер, приятни сънища и ще видим отново утре. Обичам ви, брат. Обичам ви. И не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате клипа и да коментирате какво мислите за тестовете за книжките.